днешния епизод ще видите. Имал ли сте такива намерения да ощастливявате майката на тази госпожа? Сега, аз, когато стана конфликта, да, не отричам, бях пред тях, търсих си ней, защото си... Метална тръба. Не, не съм бил с тръба, господин Игнатов. Аз мога ли тръба да съставя жена? Бяхте с роза, с червена роза или... Определено розата е по-добрия вариант от тръба. А колкото до ощастливяване, надявам се сега ние да ви ощастливим с факта, че можете да ни гледате по нова телевизия. Здравейте, скъпи приятели, как сте? Добре, сервилничете, добре, лицемерно, много благодаря. Сега се отпуснете и може вече Албена да си каже спокойно мнението. Здравейте и на вас, уважаеми зрители. Какво измрънка, бе, Снежке? Лицемерно. А, добре, ти чак се просълзи, повярвах ти. Добре, сега, надявам се, че сте добре и ще изгледате наистина едно доста интересно предаване на съдебен спор. Аз съм Нана Гладуиш, а това е пристав Йоан Богданов. Йоана Сем, Йоане. Драго ми е да те видя. Нана. Надявам се, се чувстваш все по-добре, нали? Идеално се чувствам наистина тук сред вас. Хубаво е все пак в началото така да си го гледаме, да му се радваме, да го запомните. През следващият близо един час ще разгледаме иск на мъж, който в резултат на побой получил средна телесна повреда. Нека посрещнем ищеца Георги Пачев. Здравейте, Георги. Здравейте, много приятно. Добре дошъл. Заповядайте. Ищец Георги Пачев от град Пордим. Завел иск срещу сочен забияч. Добре дошли. Добре заврали, госпожо. Да ти кажа, Георги, мога да ти говоря, нали? Да. Не ми приличаш на човек, който могат да набият. Мисля, аз не приличам много, на много хора, на човек, който могат да ме бият, ама не ви пожелавам да ви нападнат 10 човека на един път. Оу. Няма нужда от коментар. Ответната страна в спора се представлява от служебен защитник. Представям ви адвокат Соня Василева. Заповядайте, адвокат Василева. Вие сте шик днес. Благодаря. Ответник Михаил Ангелов не се явява. Представлява се от служебен защитник, който оспорва иска. Вече и двете страни сте в залата, така че... Вече сме равнопоставени, иначе казано. Запозната сте с делото. Адвокат Василева, имате ли кратък коментар като начало, като за начало? На този етап не. След репортажа тогава ще взема отношение. Добре. Георги, само едно нещо. Ти каза преди малко, 10 човека. Но все пак, ти с нещо подразнил ли си ги? Как така изведнъж 10 човека те нападат? В смисъл, имаш ли причина... Те да те нападнат и да те бият. Госпожо, аз, което излизам 7 и без 10 от дома, живея от центъра на половин километър, да го кажем. Това Пордим къде е, между другото? Аз си мислех... Не Плевенско. А, Плевенско. Добре, благодаря много. Излизам на центъра всека сутрин, една година по трето и пътувам за работа. Идва бус, който благодарение на нашия шеф инвестор Валерий Груп, ни предоставя бус и пътуваме да, за... Да, но само да попитам в тази връзка, ти... Познаваш ли биячите? Познавам ги, от деца сме израсли заедно в град Пордим. Сериозно? Да. Ма чакай сега, това стара връжда ли е? Никаква връжда нямам с тази, госпожо. Е, значи, как? Значи от деца се познавам, аз връжда с тях нямам с... Тоест, вие сте си играли... Да, майтъпили сме се като всяко един... Добре, подозираш ли? Защо? Значи не подозирам за нищо, защото те бяха всичките пияни в случая, когато ме биха. Влизам в магазина. Ма искаш да кажеш, те сутринта те биха. Сутринта в 7:30 ма бият. 7:30 сутринта са пияни и те бият. Да, цял нос са пили, обаче имам и лайфове, които те ни заплашиха, че ни бият с моя колега Богдан, което като брат сме с него. Чакай, ама те предварително ли ти се заканваха? Да, да. Още вечерта са предварително, имам и си... А вечерта, като казваш, това означава ли, че и ти беше в кръчмата и ти пистях? Не, аз не съм пил с тях абсурд, аз съм си бил дома, аз се връщам 5 часа от работа, къпа се, гледам си новините сега. Е, те къде те видяха тогава, че те заплашиха? Значи по лайфове и по месенджера ме заплашваха да се правим, че е събота неделя, да ни вземем двамата на центъра. Направо да варим на работа. Обаче не сме гледали този лайф, след като ма бика, вече моя син малкия вика, да погледнеш, тати, те са фалили да те бият. Така, разбирам.
Добре, имам още много въпроси. Току-що ми каза явно, че си женен, че имаш поне едно дете, може нямам и повече. Нямам едно, пет деца са. Пет? Да. На колко години си? На 20, на 42 години съм. И аз така се обърквам. На 19 и после... А, не, 48 май. Да. Да, така е, господи. Пет деца? Пет деца, да. Най-малкото на колко е? Най-малкото е на 8 годинки. А най-голямото? Най-голямото е на 22. Е, значи ти също си имаш банда. Значи банда 10 срещу 5, даже 6 с теб. Даже госпожо, да ви кажа, защото 10 срещу 20 мога скоро, ако сме заемно с моите деца. Моите деца избягаха от Пордим, което не ще да говорят по моя път, където аз съм го преживял. Добре, ще ми разказваш още след малко, нямам търпение да разберем. Бето вече питат, не могат да се спрат. Уважаеми зрители, очакваме и вашите въпроси и коментари на официалната страница Съдебен спор във Фейсбук. Знаете, че Съдебен спор е изписал на български език с главни букви, по което се отличава от фалшивите страници. Може обаче да се свържете с нас и на редакционният ни телефон, който е 0886363444. Сега ще направим едно кратко прекъсване, след което ще видим и ответната страна в спора. Имате ли обяснение как тогава той е получил тези наранявания? Господина... Всъщност, какви са вашите увреждания? Ребра чупени, глава петно, нос чупен, а черен бедро петно. Самонаранил ли се? Въпросният господин на първия ден беше бит от 3-4 момчета в... Не, вярно. Това е лъжа. Аз мога да ги... Лъжа! Лъжа, господин! Здравейте отново! Продължава излъчването на Съдебен спор. Ищецът Георги Пачев е завел иск срещу общински охранител, който му нанесъл побой. Ответникът Михаил Ангелов се представлява от служебно назначеният адвокат Соня Василева, която оспорва иска. Михаил заяви, че Георги е крадец, който се опитал да запали къщата му. Подробностите от репортажа на главният ни редактор Жоро Игнатов. Михаил Ангелов търси. Аз съм. Жоро Игнатов съм от Съдебен спор. С нас се свърза Георги Пачев. Той твърди, че на 14 септември миналата година е бил пребит от десетина души, като вие сте бил един от основните биячи, в резултат на което му е причинена средна телесна повреда. Каква е вашата версия за случилото се? Вие като го виждате така в момента, да ви изглежда на пребит човек със средна телесна повреда? Не ми прилича на прясно пребито. От тогава е минал голям период от време. Но той има медицински документ, от който е видно, че наистина са му нанесени сериозни увреждания. Също така е образувано досъдебно производство за средна телесна повреда. Така. В момента това досъдебно производство е прекратено. Не е прекратено, а е спряно. Тъй като трима от извършителите са с неустановен адрес. Да. Господин Игнатов, вие запознали се с този човек? Не, го виждам за първи път, както и вас. Така, изисквали сте негова характеристика? Не е нужно да го правя. Вие бихте ли го? Това ми кажете просто. Не, не съм го бил. На 14 септември миналата година виждали ли се с него? Да, виждал съм го, но не съм го бил. Знаете ли, че въпросният господин... Бяхте ли бит от господина? Да, от лицето. Този мъж и този мъж и още другите го има на лайк. Как се стигна до побоя? Без нищо. Аз сутринта изям 8 без 10 на центъра. Те бяха събрани пияни тук горе на центъра. Влизам в кафето, пускам си кафе и изям от кафето. Камери навсякъде има. Излизаме мазагащи и почва да ме бият. Накараха първо Миков да ме удари ступаник отзад. И нападнаха да ме бият, господин. Без причина вина. Без никаква причина, без никаква вина. Аз съм хора, господин Игнатов. Видях го сутринта на център, но не съм разговарял с него. По досъдебното производство са разпитани десетки души, независимо един от друг. И всички те в свидетелските си показания потвърждават за такъв побой. Това са пълни глупости. Вие запознахте ли се? Това е вашата защитна версия. Пълни глупости. Да. Имате ли обяснение как тогава той е получил тези наранявания? Господина... Всъщност, какви са вашите увреждания? Ребра чупени, глава петно, нос чупен, а черен бедро петно. Самонаранил ли се? Въпросният господин на предния ден беше бит от 3-4 момчета в... Не, вярно. Това е лъжа. Аз мога да ги... Лъжа, лъжа, господине. Магазина може да поискате камери, всичко. Даже излъгаха на един, че му дадам 200. Кои са тези момчета, които са губили? Ами мога да ви кажа имената, даже в момента мога... Направете го. Ами един е Иван,
Ради, Исус, Петър. Имаше конски пазар. Що са го били? Защото господина е бил пиян на мотика. Абе, чакай малко ден. Нали в момента разговаря с мене? Твоята заплаха не е пристарала, бе, човек. Каква заплаха? По телефони, по лайфа, по лайфа ви. Не е спрена, просто не го заплаха. Казва, че вие сте заплашвали и близките му, включително съпругата му, че ще изнасилите. Ако не стегли жена, ако не стегла жаба, казал на жена ми, защото ще изнасили, ще уби. Жена ми в флем в момента. Такава заплаха, отправил ли сте спрямо съпругата му? Аз даже в момента не знам къде се намирам, господин Игнатов. Тя заради вас е избягала. Заради мен е... Така? Да. Да, е по телефона. За първи път ли го чувате? Искате ли да отидем до полицията, до началника на РПУ? Господин Игнатов, малко по-сериозно като по тези теми. Какво намирате несериозно в поведението и във въпросите ми? Моля ви да не ми давате такива оценки. Аз просто казвам твърденията на други хора. Също така те твърдят, нека и мене да ме чуете, не ме прекъсвайте, ако обичате. Те също така твърдят, че сте били и нападали и заплашвали и други хора, не само него. Вижте, сега говорите пълни купи. Защо не изкарате някакъв? Или така да бъдете малко по-прецизен и по-обран с квалификациите. Да по-етичен, защото направете го. Човек възпитан и съм човек с образование. В момента този човек, ако му прекарате цялата характеристика, да, вижте отдолу какво завършва, дали ни е реце. Питайте го колко пъти е лежал в затвора. Много пъти. А питайте ли нас, не колко пъти сме лежали в затвора. За кражби, защото нямам пари. Да, пизда. Колко пъти сте осъждан? 4-5 пъти съм осъждан. Я го питайте, господин Ангел, вие осъждали сте? Аз не съм осъждан. Господина, знаете ли, че сме събрали в града над 400 подписа? Мога да проверите в прокуратурата. Защо а може ли това да е причината този човек да ви е тръгнал в очите заради криминалните си прояви, за това, че извършва кражби и вие да искате да го прогоните от малкия град? Бихте могли да разсъждавате. Правя го, разсъждавам на глас. Защо не живее в Одрин? Смятате ли, че мястото му е тук, в Пордим? Съседното село е на 9 км. Бихте ли ми казали? Смятате ли, че мястото му е тук, в Пордим? Всеки може да се живее където иска, но ако... Той представлява ли заплаха за живеещите тук? Да, за обществото, да. Та подписка на базата на какво? Вие сте започнал работа като общинска охрана. Да, общинска охрана, да. Неговият син щупи на един човек ченето без нищо. Прескочи в тях, чупи му ченето, излязоха на дело, осъдиха го пробация. Така ли? Да, така бе, не кри нищо, това е прави. Сина ми, той на 40 минути ще раби и сина ми. Това е, да, съгласен съм. Он е... Много животински ниски страсти. Аз ти го направих, аз това тъбанфана да ме бият. Мене без нищо, господин. Разбираш ли, мене без нищо на центъра. Нито бях пиян, чакам всеки ден буса да идва от центъра, мога да пити магазинер, къде пия кафе, как буса идва, не макар за камерица на работа. Бяха групичката от пияни, един ма следи с колата, Минчо се казва, се с Астра кара една бела Астра, ма следи кога ще излезе на центъра. От дома по 100 пътя минава. При срещата ви на 14 септември бяхте ли употребил алкохол? Да, пиянах всички пиян. Значи... Так, той ма заляз бирата и накрай вече той му удра с крак. Кой той? Господина Мишо. Му удра с крак, ако не беше жена му, пищи жена му, скуби с жената, голям бой е биг, пищи жена му, че ма бият. Оттървам се оттам и лек по лек се превирам домашно. Говорихте на въпроса, патрук, бяхте ли употребил алкохол? Да, бях пил. Да. Възможно ли да сте бил в такова състояние, което не ви позволява да разбирате действията си? Не, господин Игнатов, целият град ме познава и знаят... Господин Детелин Василев, кмета на община Пордим, е гласувал доверие. Аз в момента отговарям за града. Използвате ли сила, за да възпитавате нарушителите? Ами, идете в полицията и питайте дали има един сигнал срещу мен. Вас ви питам. Не. Никога не поступвате, не пошляпвате. До сега нямам един такъв случай. Да. Ами, покажи ми някой, посочи ми кога съм бил. Госпожа, да, вие живеете в Пордим. Да, аз съм Анастасия Радославова от Пордим. Господина е бащата, това е сина. Той... Колко... Имате ли някакви пререкания с тях? Да, имам. Какво се изразяват? Те първо преди много години идваха от дома да ни бият и той ми удари един шамер през довара. Лъжа ли? Не. Не лъжа ли? Не, не лъжиш. Така. Но тогава сте ударил жена преди да започнете да работите като общинско храна. Да, било преди 10 години. Ето го сина и къде в Боби. Имахме проблеми с него. Въпросното лице ме удари с един кол. Ама защо той удари ви, господине? Би имали сме караница с него. Е, затова решихте да шамаросате майка му. Говорете по-спокойно. Кой би първо? Има. Имали сме, да, преди години. Мина край дома, отвъртя на детето ми гумите.
като същата вечер дава такова писмо, по телефона говори, как прибирайте се във вас да ви тук съм на дежурство. И сина ми отива на Вълчетрън, гумата му развъртена вътре с малкия ми син, дъщеричката ми малка. Имате ли нещо общо с този инцидент? Да. Това са пълни глупости. И са глупости, господине, защото всяка вечер минаваха край дома и свиркаха. И аз си викам, какво правите пред дома? И той вика, аз кай съм направен за това да ви пазя. Кой да ме пазиш ти пред дома? Аз само с това лагаше ще напикая. Аз съм разговарял с теб. Ми не е необходимо да го правите на улицата. Не бе, пред къщата ми. Хубаво, разбирам, да, но вие дадохте пример, че не може да си свалите гащите, да се изходите по малка нужда. Правете го вкъщи на закрито, а не на публично място. Аз като общинска охрана, аз обикалям целия град със служебен автомобил. Добре, да, не работя сам. Въпросът ми е дали използвате служебното си положение за разчистване на лични сметки. Господина ми е колега. Попитайте го него. За него не мога кажа нищо. Той ми е колега. Дали някого съм използвал сила с някого или... Да. Безспорно притежавате сила. Но да, дали я използвате за добри цели? Що не го кажеш на гъл, когато вечерта дойдехте? Спомняш ли се, когато се спокарахме и вие дойдехте като охрана, а при това той с брат си и с снаха му биха стра... Ти не си, ама нали сте общинска охрана да защитавате? Аз нещо съм направил. Ти нищо не си, ама нали като общинска охрана, те колеги ти трябва да бият цяло Пордим ли? Аз това не мога да разбирам. От той е господин. Дъщеря ми е абортира на 6 месеца, 5-6 месеца от него. Ама снимайте ма понеде. Да, ми снимай го, снимай го, снимай го. Поляхте се. Да. Поляхте се за снимките, да, ли се поляхте? Да, само да ви кажа, има полиция за тази работа. Аз няма жалба, няма писано, няма нищо. Защото не искам да има разправя, да ни дойте от дома, да ни заколите и да ни избийте. Аз от име, че се страхувате. Да, да, от тях. Си да ми избяга чак в... Къде беше, бе, татка? В Трявна живее в момента си. В Трявна съм избягал. Защо, мечо? Ама и вие не сте цвете за мирисане. Разбрах за ваши криминални прояви в миналото. Всички имаме. Постоянно всички имат. Всички имаме, да. Всички имаме. Каква гордост го заявявате, сякаш това е най-нормалното нещо. Това е преди много години. И ние го имаме. Обаче... Избягал от мен в Трявна. Да. От мен. В тях отиват да ги бият още народ. Господин Игнатов, вие виждате ли в момента, че това, е, това всичко е сговорено? Идват тези хора, тази жена е страх от нас, този човек, този. Защо именно вас нарочиха, господин Ангелов? Защото хората ги я, че аз съм общинска охрана. От цял Пордим само този господин, Георги Пачев, и още едно лице. Само двамата имат проблем, че аз съм общинска охрана. Кажи го името на това лице, що не го кажа другото име? Само ти и сина и пускате. Кой? Кой? За какво? За какво не пускаме срещу него 100 човек жалба? Или па срещу на 10 на алтар? Или па срещу на човек? Що не пускаме жалби срещу тези хора? Нямаш да представа. Защо? Документи ли? Господин Пачев, има ли основание да се страхува от вас? Не, въобще. Оставяте ли вечерен час? Не. Днес ще се да се проверят всички. Днес ще се да се проверят всички. Що за ограничение? Това са пълни глупости. Има... Има вечерен час. За малолетни такива понад 10-11-12 години. От кмета и заместник кмета и от полицията. Има заповед за лица под 18 години до 10. Не, не. Не визирам деца, а пълнолетни лица. Нали така? Да? На възрастни им се забранява да се разхождат полиците вечер след 10 часа. Да. Да. От дома минават всяка вечер и почват да коментират. Ще се махнете от Пордим, ще ви обима, ако не сте... Искате ли да ги прогоните? Това са лъжи. Не. Не, не искам да ги... Събрали сме целият град. Целият град искате вие да не сте от тук. Попитайте, господин, защо качулките дойдоха и влязоха в тях. Попитайте го. Защо ти излъга, господин, защото децата ми се заминаха и сестра ми. Ела тук, разкажи. Ето тя, аз ти съм думал, те излъжа и мен ма заключка без нищо. Да? Без нищо, без щупени ребра, чупен нос. А какво е вашето обяснение? Защо служители на реда са влезли в къщата му? Защото този и двамата му от синовете му другици дойдоха от чужбина. Не е вярно. Чакай, остави ма да говоря, бе. Не е вярно. Защо, бе, на вас къл? Аз говоря с човека, бе. Де са нерви, слушай. Мечо, моето момче. Значи, говорим тук с човека. Мечо, не дразнете лъва, че ще ви срещне потъмно. Слушам ви, довършете, господин Ангел. Защо не поискате мнение от полицията? Вършете изречението. Защо служители на реда са влизали в къщата на господин Пачев? Защото си дойдоха от, от някаква си държава, не знам така. Слушай ви. Дойдоха в махалата с две таксита. Тези лица започнаха да фърлят чишета.
Камера имаш ли? Камера имаш ли? Камера имаш ли? Нямам камера. Камера има ли на... Това ми прилича на окопна война. Не се ли притеснявате, че тези ниски страсти могат да ескалират във времето? Ами обяснете го на този господин, не на мене. Защото аз си върша работата. Може ли конфликта да бъде потушен според вас? Това напрежение да бъде прекратено? Ето ги тук, аз нямам нищо напротив тях. Михаил Ангелов, вас, ваши близки, заплашвал ли? Да, мене и сина ми. С какви думи? Значи, дойде с една метална бухалка срещу мене. Сега ви къщи майката Цветанки на прозорица. Имали сте такива намерения да ощастливявате майката на тази госпожа? Сега, аз когато стана конфликта, да, не отричам, бях пред тях, търсих сина и защото си... Метална тръба. Не съм бил с тръба, господин Игнатов. Аз мога ли тръба с тази жена? Бяхте с роза, червена роза или... Това са пълни глупости. Заминах да търся сина и, защото знам какъв е случая. Дойдоха в нас момчета и ме викат бързо, че те са тръгнали с две таксите, с махалата, чупачишета и ни търсят. Ето он е господин, този и другите му двама сина на Георги Пачев. Не, беше, лъжиш. Само Мечо, мошата... Бе, Мишо, бе. Къде ги намери аз полицията? Защо го търсихте? Ако го бяхте намерили, какво ще да последва? Ти как казваш, кои са били? Те ли ми, са може би ще ще да стигне до скандал. Ами, защото... Казвам самата истина. Не ви лъжа. Но не знам вие защо не искате в момента... Скандала е само прелюдията. Защо не искате да вземете мнение от полицията, от общината? За въпросния господин. Вземете мнение от тях. Че тук целият град дигна ръце от него, от синовете му. Разбирате ли? Проблема му знаете ли какъв е сега на господина? Защото съм общинска охрана и той не може да краде и не може да се позволява да прави. Пряхте му кражбите. Това е вашето обяснение. Точно, точно. Вие сте съпругата на Михаил Ангелов. На Михаил Ангелов. Спасихте ли господин Пачев от съпруга си? Не. Аз такива неща не съм виждала. Такива неща изобщо не съм виждала. И ги забравихте. Да ви кажа, не съм забравила нищо. Искам само да ви кажа как дойдоха неговите синове в къщи и хвърлиха шишета. Георги Пачев. Да. Не само Георги Пачев. Аз да не, той не е бил пред къщи. Не, ти. Синовете му на тази жена. Не, документа, деца пасил. Може ли по-тихо, за да чуем съпругата ви? Искате ли да замълчите за секунди, за да чуем съпругата ви? Значи съпруга ми беше в банята и се къпеше. Аз бях в кухнята. Децата ми бяха в хола. Започнаха много да... Много е широкоплеще. Закрива ви. Елате малко по-напред. Започнаха да викат и да пищат, че нещо се случва навън. И излязохме, даже мъжа ми излезе по хавлия, за да види какво е. Никой не виждаме. И в един даден момент идва едно момче и започва да вика, бате, бързо, защото... Какво е вашето обяснение? Искали са да ви запалят къщата? Ами да, разбира се, шише е с бензин, моля ви. До къщата ми хвърля, но това какво означава? И в още няколко къщи, искате ли да ви заведем в махалата, да ви заведем в кметството? Да видите колко подписки има събрани срещу тези хора и как дойдоха в махалата и удариха човек с бокс и му щупиха ченето. Ти забравяш, че миналата седмица бях ти на дело. И биха друг човек, на който му щупиха ребра и всичко останало. Миналата седмица беше на дело. Призовавам към сдържаност и разум и двете страни в конфликт. Аз наистина призовавам, то малко е безмислено да призовавам който иде, но трябва да има някакъв контрол. Просто в тия малки градове, в села също в България, някакси много мутринска история, но мен ме шокира, Георги, това, което жената каза, най-вероятно ваша съседка, че всички имате криминални прояви. Всички, да. Всички. Аз не го отричам, това аз мога да си го кажа. Добре, ти кога извърши, на колко години извърши първата си кражба? Ами как починала майка ми, близо 20 и колко години кога е починала, не мога да спомня дата на кога е починала, защото съм... Няма значение, смисъл ти беше на 20 и няколко години. Не, така? Аз бях на 17 години, когато е починала майка ми и сме били 11 деца. И оттам няма откъде се прехранва. Баща ми бяха разведени с майка ми. И просто нямаше от деса приха. Имахме малки братя и сестри, които трябва да се съхранаха. И съм тръгнал по лош път, което аз го осъзнах. Какво открадна? Еми, колелета, продавам ги. Ама от улицата? Не си влизал по домовете? Не, по домовете. Не си разбивал домове, не си прибивал възрастни просто, хора да им крадеш парите? Това просто може да ми искате характеристиката от
град Плевен от съда да погледнете аз да не съм бил некой, не съм влял по на некои от дворобите. Това ми е най-ганото да влезва. Колелета съм продавал, крадал съм на нипатици по барите са имали. Да, признавам си грешките. Признавам си грешките. Тоест, чакай, а за тебе е различно дали ще откраднеш колелото от двора или от улица? Не, различно е, защото от двора е друго мисъл, от улицата е друго. Защото ако влезеш, ако те хвани собственика в двора ти, нямаш отговор. А ако те хвани на улицата, мислиш, че е моето. Бягаш. Бягаш? Да. Някои казват, че ги е страх да влязат в такъв град, дори с автобус. Не ли ти ли го казва? Да. Добре, не знам. Трудно е да се коментира такова нещо, защото наистина тук виждаме вече опадъка на едни групи от обществото. Да, и оправданието с това, че сме бедни. Не, бедни сме били, бедни си умрем. Значи в лиманието не е да се обърне срещу бедните, а па богатите да си ядат и да си пият живота. Си се извинявам много за израза, защото от сега, например... Чакай, може... моля се, нека не правим сега някакви много философски твърдения. Богатите не са богати, защото са откраднали скъп автомобил вместо колело. Те в крайна сметка са работили, нали? Да, да, те са работили, ама няма един такъв чест човек, който ги изкара в тези пари с чест труд. Този богат ли е, например, с който спориш, Михаил? Да. Богат ли е? Да. От кой е богат? Ми сега ще ти кажа, продаде едната ми племеничка в Германия. През стотици се разправят. Всичките, които са тук на това с предстои, да, може да погледнете досиета. Продаде ти племенничка в Германия? Да. Да, госпожо. Ние всички тук сме мошенници, значи, не, в такъв... Не, чакай сега, ти искаш да кажеш, че той се занимава с проституция? Да, да. Сутеньор ли е? Може би да си каже, защото е така, да, сутеньор. Продаде преди колко години, не си спомням годините, продаде моята племенничка в Германия. Този младеж. За колко пари знаеш? Значи, ако не мога коментирам това за какви пари. А той как е общински охранител? Значи, биха, ама мене първо. Значи, 14... Не, аз не питам къде. Ще обясниш сега на съдията. Да, обяснявам ви, обяснявам ви. Не, въпросът е с връзки ли как? Това не мога да кажа, не мога да коментирам. Просто да не е с връзки или не, той си знае най-добре. Добре. Време е същинският съдебен процес. Всички да станат. Влиза почитаемия съдия Иван Сотиров. Добър ден, уважаемо жури. Здравейте, госпожо Гладуиш. Сядайте. Откривам съдебното заседание. Започваме гражданско дело. Делото е за вреди, причинени от побой. Ищецът Георги Пачев, явявате се лично. А ответникът Михаил Ангелов, редовно призован, не се явява, представлява се от адвокат Соня Василева, която съм назначил за служебен защитник. Адвокат Василева, разчитам на вашата експертиза, която имате и по наказателни дела, макар днешния спор да е гражданско дело. Да го гледаме ли делото? Да. Да се даде ход. Съдът определи, дава ход на делото. Адвокат Василева, преди малко прозвуча проекта на доклад по делото за вреди от непозволено увреждане, средна телесна повреда, нанесена от доверителя ви Михаил Ангелов. Ще започна с ищеца, към когото имам въпроси. Очаквам от вас и едни кратки и ясни отговори. Кога, на коя дата ви беше нанесен побоя? 14 септември. 21 година. Да. Кой е извършителят или кои са извършителите? Значи бяха една групичка от 10 човека, знам ги всичките по имена. Искам да се концентрирате върху Михаил Ангелов. Той беше ли в тази група? Да. Добре. Защо го направи? Просто нямам си никакво понятие. Защо го направи това нещо и за какво му е било? Нямате обяснение? Нямам обяснение. С него говорихте ли? Причина? Търсихте ли? Повод? Не. Предварителни? Не. Разговори? Не. Разправи? Скандали? Не. Предявявате ли размер на паричното обезщетение за претърпените болки и страдания? Да. За какви пари съдите Ангелов? Мисля, аз не чета пари в момента. Искам справедливост да има към него. Имате право да въведете иск, твърдения за определен размер, който съдята след това преценява и присъжда по справедливост. За това ви попитах,
Ще гледаме ли иск за парично обезщетение? Ще го гледам. Колко? 30. 30 какво? Лева? 30 хиляди. 30 хиляди. Разбирам. Адвокат Василева. Становище по допустимост и становище по основателност на исковете. Смятам, че иска е допустим, но не основателен, поради липса на доказателства. И поради тази причина ще моля съда да отхвърли така предявения иск, тъй като към настоящия момент са представени доказателства, подкрепящи сумата, за която той претендира. Сега ще докладвам доказателствата, които господин Пачев ни е предоставил. Виждам, че Честанел адвокат. Имате жалба до районна прокуратура Плевен. Трудов договор. Ангажирате сте, работите, да. Полагате труд и допълнително постановление, допълнително споразумение към него. Т.е. продължавате да работите и към настоящия момент. Защо сте задържан на май месец 2022 година? Има заповед за вашето задържане по за срок до 24 часа по закона за МВР. Защо е било това? Значи задържан съм, защото... Протокол за личен обиск, декларация. Защо? Значи задържан съм, защото наруших закона с половин час, което дома свириши силна музика до 10 часа. 10... Не е свързано с този побой. Говорим за друго нещо. Да, да, не е свързано. Добре. С този побой. Имате два амбулаторни листа, имате медицинско удостоверение, което касае обаче побоя сутринта, нанесен ви в 7:30 сутринта, постановление за спиране на наказателното производство от месец април 22 година и още едно постановление на районна прокуратура Плевен, с която преписката е присъединена към друга поради идентичност на оплакванията. Адвокат Василева. Да се приемат. Становище по доказателства. Да се приемат. Съдът определи, приема всички представени от господин Пачев писмени доказателства, счита ги за относими, към делото. Пристъпваме към кратък разпит на заявение свидетел на ищеца, жена му Димитринка Цончева. Къде е госпожа Цончева? Еле, госпожа Цончева, минете и застанете до, до господин Пачев, до мъжа ви. Вземете бързо място до него и да ми кажете, имате ли граждански брак или съжителствате с него? Съжителствам. От колко време сте заедно? 23 години. Знаете ли за побой на мъжа ви? Била ли сте очевидец? Ето и тениската. Очевидец сутринта, била ли сте? Покажете ми. В 7:10 сутринта тръгна Георги на работа. Вие бяхте ли на... Аз съм извикала линейка. За моя съпруг. Защото от центъра той беше направо много прибитен. Погледнете ме. Вие видяхте ли побоя на хвърлянето на група мъже върху вашия... Нас не е нямало на центъра сутринта. Ама, вие не сте била. Той излиза, да, сутрин на работа. Така. Как понесе страданията, Георги? Бързо ли се възстанови? Георги, тебе. Теб да питам. Вас ви питам. Тебе, да. Как го понесе той? Бързо ли се възстанови? Нещо, как го преодоля? Страдаше ли? Обсъждате ли го? Защото вече не можеше и да става, спеше на диван, дига го сутрин, нали вечерта, защото не можеше да ходи и на тоалетна. Имаше ли, има ли още болки и към настоящия момент? Ами все още да ти кажа, защото това са щупени... На мене на вие. На мене на вие се говори. Извинявам се. Сега ще отговаряте на въпроси на... от адвокат Василева. Колега, давайте, стегнато. А вие, според вас, как мислите, защо именно нападнаха вашия съпруг? Нали няколко човека са били? Те са били няколко, да, защото и ние всички ги знаем по имена. Значи не може сутрин човек да ходи сега на работа. Сега аз питам конкретен въпрос. Как от 4 човека избраха точно него да го нападнат? Хареса ли са го него следваш да го бият въпрос. Същия да ден или каква е била причината? Тя пита, имало ли е причина да го нападнат? Нямало е причина, без добре. Причина. Просто са го харесали просто... него и него са и го набили. Са се го фанали, са се го били. Колега Василев, последен въпрос. Няма ли да питаме повече? Нямам въпрос. Господин Пачев, погледнете към мен. Какво да бъде решението? Даваме ход на делото по същество. На какво да осъдим Ангелов? На 30 000 лева, които предявихте за неимуществените вреди от побоя? Да или не? Да. Добре. Още едно изречение. Сега ще чуете пледоарията на, адвокат Василев. Колега в... Уважаеми господин председател, смятам, че същото трябва да бъде прекратено. На първо място подчертавам, че към настоящия момент има образувано и водено
досъдебно производство. Независимо от това, че делото е спряно, то продължава, тъй като към настоящия момент се издирват другите участници в нанесения побой на Тищеца. След приключване на наказателното производство в първо съдебно заседание и ако се докаже виновността на моя доверител, тогава може да предяви, има право за обезщетение своя съдебен иск. Към настоящия момент не представя никакви доказателства относно това с какво е лекуван, какви средства е вложени и дадени за лечението след нанесения побой. Установяват се само от нанесения побой се установява само болката и страдания, без каквито да е други доказателства. Благодаря ви. На този етап смятам, че делото трябва да бъде прекратено. Оттеглям се да напиша съдебното решение. Ето, освен Бог, какво друго? Ама за 30 000 лева, значи трябва да има лечение. Ще има няколко ребра и да я покажи пак тениската. Ама тениската, чакайте сега, тениската не... Самата фирма, дето казва... Нищо не говори тениската. Самата фирма, дето казваше Михаил, че Георги не работеше, а само крадеше това просто... Така, вижте, искам да го питам. Вие двамата от кога не сте се виждали? Как? Ами смисъл, вие сега сте заедно, ама ти нали си избягала? Ама аз съм избягала заради Михаил, защото съм си водила детето на училище и ме е видял... Ама чакай, спрял... Кой... защо избяга? Ами защото Михаил ме е спрял с колата да ми каже, ако съпруга ми не си изтегли жалбата, ще ме прави проститутка, ще ми вкарва синовете по затворищата. Защото на 14 септември, когато са били Георги, на 18 децата ми се идват от чужбина, излъгаха 4 човека срещу 40 в махалата. Може ли да съби някой? Сега обаче Михаил, доколкото разбирам се обажда, имаме връзка с него. Здравей, Михаил. Здравейте. Така, слушам те. А говорим си тук за побоя с Димитринка, с Георги. Ти заплашвал ли си Димитринка, че ще я направиш проститутка? Никога. Никога даже не ми е минало през ум. Той никога не се употребява, защото е велика дума. Толкова с много лъжиш, че се нямаш на представа и фащаш хората, не винаги прибиваш. Я май, не си ли бил Гоша и не си ли го залял с бира? Това е лъжа ли? Не си ли му щупил ребрата? Не си ли излагал в полицията да дойдат на събопли там, как се казва качулки? Чакай малко, ти продавал ли си, Михаиле? Ти продавал ли си братовчетка на Георги? Не братовчетка, племеничката племеница, на Георги. Племеница, да, верно. Племеница на Георги в Германия. Продавал ли си я? Това са пълни глупости. Какви са тия глупости от твоите лъжи? Чакай малко. Как се казва тя? Бисерка. Само я чака да навърши 18 години я продаде. Не, дали съм я продавал аз, какви са тия глупости? Как? Майче, лъжим, нали не беше ли... Чакайте, всички говорите, аз не мога наистина да чуя нищо. Слушам, кажи, Михайле. Защо не включите и тази писарка директно да я попитате дали това е вярно? Дали не е вярно? Чакай сега, обвиненията, момент сега, молите се. Обвиненията за сутеньорство са към теб. В момента теб те обвиняват, че си сутеньор. Това въобще не е вярно. Мен познават целия град и знаят, че работят... В какво те познават? Не си ли прибил Ларго от бой? Не си го ли вкарал в болницата? Ти мислиш, че Гошо като не може да говори, аз ли не мога да говоря? Не знам какво да ти отговоря ли? Как си бил казан в фирмата? Вие говорите само глупости. Глупости, да. То за теб са глупости. Как си заливал Гошо с бира? Искам да го питам. Възможно ли е Георги да е откраднал нещо и вие затова сте го били? Не. Нещо да ви е досъл? Аз не казвам, че Георги е откраднал нещо и затова съм го бил, но... Нали, господин Игнатов се запознал с случая добре и знае Георги с какво се занимава и какви работи върши. С какво се занимава Георги? Кажи ми сега ти, с какво се занимава Георги? Значи тези хора са проблемни хора. Цял живот се занимавали само с кражби, с побоища, с глупости. Тук целият град ги познава. 2000 жители в град Пордим са против този човек. Искам да те попитам. А Георги продължава ли да краде? Защото той твърди, че работи. Георги преди 10 дена беше хванат от полицията, откраднал 200 кг желязо от училището. Така ли е? Не е така. Точно така е. Да нямаме една ход работа.
Господина Валери, маманаха от работа. Открадна ли желязо? Не само открадна, те би го дадоха, госпожи. Разбраха грешките, ма върха пак във фирмата. Как така ти дават? Колко килограма? 200. Около 200 килограма. Не са 200, 170 килограма. Ето почти същото. Да. И за кой ти го дадоха? От училището? От училището да чистим горе това. Не, та фирма, в та фирма ни си работим. Така. И фирмата, единия началник вика за него. Ти благодаря, Михаиле. Така, може ли само да ви задам аз още един въпрос? Слушам. Господин Пачев каза ли, че има 500 подписа срещу него? Вие го казахте. Вие го казахте в репортажа. Ама само ние го изгледахме внимателно. Благодаря много. Ама само искам да попитам за какво са тия 500 подписа. Срещу съпруга ти или човека, с който живееш. Уважаеми зрители, ако искате да разгледаме и вашето казус, потърсете ни по някои следните начини на телефон 0886363444 на адрес град София 1592, бульвар Христофор Колумб, номер 41, нова телевизия за съдебен спор. Задължително обаче посочвайте телефон за обратна връзка. Прекъсваме за малко, след което ще видим моралния вод и съдебното решение. Ето ни отново след рекламите. Днес разглеждаме епизод на съдебен спор, който условно сме нарекли пребихаме. Това твърди ищецът Георги Панев. Ответникът Пачев, извинявайте. Ответникът Михаил Ангелов се представлява от служебно назначеният адвокат Соня Василева. А сега нашият пристав, Йоан Богданов, ще събере моралният вод. Моля те. Така, говорихте си за това. Ти го пита въпрос служебният адвокат на Михаил. Какво би направила тя, ако някой, ако 10 човека хванат сина ти и започнат да го бият? Даде, ама аз пък искам да попитам. Сина ви, как така се чупи челюст? Значи така, значи имаш и... Мечо, нали така? Не, Мечо, не, Мечо, те просто... Не, Мечо, Славчо. Славчо, добре? Славчо. Така. Значи той е бил непълнолетен, фана го един на 42 години, мисля, че е толкова, защото сме набори, прак от град Пордим, имат си там с някаква мадама, другия син казал друго, другия син казва друго и той то мъж заминал са да фане малкия ми син да го би. Малкия ми син става и го удра. За някакви спорови тяхна. Искам да опитам изобщо там в Пордим някакъв ред. Има ли? Не. Уж общинска охрана. Там няма ред. Там няма ред. Само някой да каже също други вече се добре, правилата на джунглата ли въжат? Този, който е по-силен, този, който е с по-голяма бухалка, този, който е с повече хора. То не е само така излиза. Така излиза. Почвам да си мисля, че управата има такъв вид, както са всички други. Ами ние ги видяхме, общински охранител. Силве, слушам. Да. Казвам, че там е страх и насилие. Да, да сте живи. Моля? Страх и насилие. За кого гласува Силве? За него. Защо? Ами защото не мога да толерирам точно това насилието, несправедливостта. Добре. Може ли да видим моралния вод? Защото да не искам да го пропуснем. Така, тук на купите това, което се вижда е, че повечето от хората в залата гласуват на ваша страна. Може би смятат, че вие сте наистина един продукт на това развалено, прогнило общество, та дори и тези кражби са липсата на работа и възможности човек да се издържа. Да. Но това не ви оправдава. Нали? Да, не ме оправдава. Така. Признах си грешките. Нека да чуем съдебното решение. Всички да станат. Влиза почитаемият съдия Иван Сотиров. Съдебно определение. Георги Пачев е предявил иск за непозволено увреждане против Михаил Ангелов за морални болки и страдания, причинени от побой, претендира обезщетение от 30 000 лева. На съда е служебно известно, че за побоя на 14 септември 2021 година е образувано досъдебно производство, което е било спряно на основание член 244 от НПК, тъй като трима от извършителите не могат да бъдат открити. Постановлението на прокурора е подлежало на обжалване пред съда, чието определение е окончателно. При спиране на процеса, когато нарушителят на престъплението не е разкрит и привлечен към отговорност, прокурорът изпраща делото на или разследващия полицай за продължаване на издирването. Когато следствие на издирването се разкрие извършителят на престъплението, органите на МВР предоставят на прокурора резултатите от издирването ведно с събраните материали. Гражданският иск по принцип би бил допустим на основание член 124 алинея 5 от Гражданския процесуален кодекс, тъй като касае установяване на престъпно обстоятелство от значение за едно гражданско правоотношение, когато наказателното преследване не може да бъде възбудено или е прекратено, или е спряно на конкретно посочените основания от наказателно-процесуалния кодекс.
кодекс, както и случаите, когато извършителят на деянието е останал неоткрит въпреки издирването. Съгласно член 300 от Гражданския процесуален кодекс, само влязлата сила присъда на наказателния съд е задължителна за гражданският съд, който разглежда гражданските последици от деянието, относно това дали е извършено деянието, неговата противоправност и виновността на дееца. Воден от горното, съдът определи: спира производството по гражданското дело до възобновяване на досъдебното производство за откриване на извършителите на средната телесна повреда на Георги Пачев. Закривам съдебното заседание. Дамата от репортажа добре го каза. Всички са тук с криминално досие. Въпросът е на органите на реда да определят кой е с по-голямото криминално досие. Защото един може да краде, но другите могат да правят и по-големи взуми и бели. Така приключва днешното издание на Съдебен спор. Не оправдавам кражбата, само да ви кажа. Но въпреки всичко, разбирам и хората, които ви подкрепиха. Разбирам ги. Да носи решите проблемите. Живи и здрави. Само това и пожелавам. Дали ще ги решим, че все още не страх живеем. Дано!